Жители на Николово излязоха на протеста заради безводие. Заплашват с блокада на пътища. Откриха второ огнище на шарка в Узунджово. Станислав Дечев с две награди от церемонията Кмет на годината. На 18 октомври вие сте с новините на ETV. Добър вечер! Десетки жители на хасковското село Николово излязоха на протест. Близо 10 дни в населеното място няма вода. Хората са категорични, че ако до 4 дни проблемът не бъде решен, ще блокират пътя между Хасково и Кърчали. Водата в хасковското село Николово спряла за пореден път началото на миналата седмица. Така вече 10 дни близо 500 жители на населеното място търпят безводието. Снощи хората се събраха на предупредителен протест пред кметството, защото твърдят, че положението им е критично. Какво ма греш на работа, ще идва при шефа на ВК-то да ме изпере, да се изкъпиме. Пак те стари хора, не знам какво ще ги правим. Стара инсталация, не може да се сменят тръбите. Пускат. Проверяваме вода, 60 лева на месец, само плащаме въздух. Къде е водата? А ВК-то да се изчисти кладенец. Не е наша работа. Другия вариант, махаме водомерите и точка. Водата в село Николово по принцип е негодна за консумация заради наличието на манган. Цяло лято имало дълги периоди на безводие, а последните 10 дни вече преляли чашата. Поне някакви водоноски или нещо да се измисли, като няма вода, нали? Купувам вода за пиене, да, пък туалетни, то са в мирисаме. Не можем нито да се изкъпим, нали? Нищо. То е страшна работа. Хората подали десетки сигнали за проблема във ВИК. Кметът на Николово твърди, че от дружеството вече спрели да отговарят на телефонните му обаждания. Няма никой не обръща никакво внимание. От какво ви отговарят от дружеството? Ами, че кладенеца няма вода. Наистина няма. Аз лично ходих днеска сутринта до кладенеца, проверих, няма вода. Помпата е на сухо, няма откъде да дойде вода. Но това не е решение, според мен. Трябва да се намери някакво друго решение. Езовира цяло лято го пускат надолу канала. Малките езовирчета са пълни с вода от нашия езовир. А пък тук вода няма за помпата. Значи да се контролират нещата. Защо събират парите на хората? Нали всеки си плаща водата, а в крайна сметка с тези пари не се прави нищо. То година ред, ако бяха правили малко по малко да подменят, нещата нямаше да стигнат до тук. Хората заявиха, че протестът им е само предупредителен. Посочиха, че ако до другата седмица проблемът им не бъде решен, ще последват пълни блокади. Блокираме пътя, докато не се оправи всичко. Кой път блокирате? Главният път, Хасково Кърчали, край. Обаче има си отсечки, които трябва да блокираме и тях, защото ще идат до Кърчали нормално. От Кърчали ще идат към баните, пак ще идат до града, така че блокираме и си знаем кога да блокираме. Рано тази сутрин от ВИК съобщиха, че осигуряват водоноски на село Николово. Причина за безводието е, че водоисточникът на населеното място е с намален дебит. Към момента от водното дружество търсят и бързи варианти за решение на проблема. Второ огнище на шарка по овцете е регистрирано в хасковското село Узунджово. Животновъдният обект е технологично свързан с фермата с първичното огнище на заразата. Предстои умъртвяването на още 313 животни. За вторичното огнище на шарка по дребните преживни животни в Узунджово от областната дирекция по безопасност на храните в Хасково разбират вчера. Първото огнище беше разпоредено с заповед на изпълнителния директор на агенцията по храните в 3-километровата предпазна зона да вземем проби от всички ферми. В тази ситуация там влизаше само село Узунджово и една от фермите, която е технологично свързана с предната, понеже собственика е в роднински взаимоотношения с други, имахме някакво съмнение, че има пренасене на животни. Още вчера получихме съобщение от София, от Централната лаборатория, че се е установило и в тази ферма наличие на вируса на шарката. Животните вече са умъртвени хуманно и загробени. Определената 3-километрова предпазна зона около огнищата се запазва. 10-километровата наблюдавана зона също не се променя. В нея влизат хасковските села Стамбулийски, Подкрепа, Стойково, Родопи, Александрово, Нова Надежда, Любеново, Динево и град Хасково, Симеоновградското село Константиново и Димитровградските Воден, Черногорово, Брод, Златно поле, Райново крепост и град Димитровград. Днес също със заповед на изпълнителния директор
се наложиха още по-рестриктивни мерки в Хасковска област, в Ямболска област и в Стара Загора се забранява изцяло придвижването на дребни преживни, търговията, пашуването на открито. Това се прави с период за сега до 30 ноември, с изключение само когато има животни, които ще бъдат за придвижване за незабавно клане. Там също режима се осложнява, смисъл, че цялото придвижване ще се следи от наши официални ветеринарни лекари. Заболяването не представлява опасност за хората, но при разпространение нанася значителни икономически щети. 220 000 бюлетини за изборите на 27 октомври пристигнаха в областна администрация Хасково. Те са по-малко на брой от заявените от районната избирателна комисия. Предстои изборните книжа да бъдат раздадени на общините. По обяд камионът с изборните книжа пристигна в Хасково. Бюлетините бяха получени от членовете на районната избирателна комисия в София и транспортирани до областния център под полицейска охрана. Броят на бюлетините е с над 8000 по-малко от тиражът, заявен от районната избирателна комисия и областна администрация. Според представителите на комисията, това няма да се отрази на изборния процес и не е прецедент. Получихме от Демакс АД 220 000 броя бюлетини от заявени 228 500 от районната избирателна комисия, заедно с протоколите, т.е. всички изборни материали. Вчера получихме и ролките, 688 броя ролки за 344 машини за РИК 29 Хасково. Бюлетините бяха разтоварени в сградата на областна администрация пред зоркия поглед на десетки служители на структурата. Предстои изборните книжа да бъдат раздадени на общините в региона. Това ще се случи по график днес и в понеделник. Изборните бюлетини ще получат днес, в днешния ден, общините Хасково и Димитровград. Останалите общини от областта ще получат своите бюлетини през идващата седмица по изготвен график. Както всички избори, така и тези за книжата и за бюлетините е осигурено специално помещение, което е под охрана. Машините също ще пристигнат по график Хасково. Очаква се това по традиция да стане непосредствено преди изборния ден. От днес стартират и обученията на членовете на секционните избирателни комисии в региона. И в Кърджали получиха изборните книжа. Общият брой на бюлетините са 260 000. Бюлетините, доставани в Кърджали за вота на 27 октомври, бяха прибрани в областна администрация в присъствието на техни служители и полицаи. В началото на следващата седмица ще бъдат получени и избирателните списъци. След като бъдат разпределени по общини, ще започнат извозването им към определените общини. Вчерашния ден получихме и самите ролки към машините, които вчера пак по график разпределихме по общини. В същото време на хората в Кърджали сякаш не име до избори. А 1 000 000 партии, всичките до един лъжат, всичките са ментараджи. Нямате доверие на никоя партия? На никой нямаме доверие. В такъв случай ще гласувате ли на тези? Няма да гласувам. Ще помислим още малко. Може да гласувам, защото аз въобще не съм пропуснал до сега. Ще видим, още е рано. Още не сте решили? Не сме решили. Смятате ли да отидете да упражните правото си на глас? Да. Не сте се отказали този път според вас? Не. Има ли шанс да се състави правителство? Правителство... съмнително малко. Според предварителните списъци, право на глас в областта имат малко над 275 000 избиратели. Петима служители на автомобилна администрация Хасково са осъдени на пробация за подкуп. Това съобщиха от окръжен съд Хасково.
Бившите служители на областния отдел автомобилна администрация в Хасково Даниел Христов, Вихър Василев, Димитър Михайлов, Георги Валев и Константин Важарски са били арестувани през 2015 година. Според разследващите, те са спирали товарни автомобили на магистрала Марица в района на Свиленград и са искали рушвет от по 20 евро от шофьорите, за да не ги проверяват. От тогава насам няколко пъти делото беше внасено в съда и връщано на прокуратурата. 9 години след ареста им те са осъдени. Наказанията им са с различна продължителност. Освен пробацията и петимата няма да могат да работят 2 години държавна длъжност. Освен това ще трябва да платят и глоба между 5 и 6 хиляди лева. Присъдата подлежи на обжаване и протест пред апелативен съд Пловдив в 15-дневен срок. Общинският съвет на Димитровград ще се събере за провеждането на извънредно заседание. На него ще бъде обсъдена само една точка, засягаща изграждането на помещение за филиала на Центъра за спешна медицинска помощ. Филиалът на спешна помощ се предвижда да бъде изграден в двора на местната болница Света Екатерина. Подготовката на проекта е започнала още през 2015 година. През 2018 Общинският съвет на Димитровград разрешава да се учреди безвъзмездно право на ползване на имот за обект комплекс за здравеопазване, както и безвъзмездно право на строеж върху същия имот. Но тъй като в закона за собствеността правото на строеж се погасява след като в период от 5 години не е упражнено, сега следва да вземем ново решение, с което да учредим наново правото на строеж на същия имот за същата цел за изграждане на спешна и неотложна медицинска помощ в имот на болницата, като вече имаме учредено право на ползване. За издигане на сградата е осигурено финансиране от близо 400 000 лева от националния бюджет. Ще подсигури начина, по който пациентите могат в едни нови условия да бъдат приемани, когато е налице спешност и неотложност на случая. Предвижда се изграждането на асансьор, който да свързва новата сграда с тази на болницата, за да може пациентите директно да се настаняват от спешната помощ в съответното отделение. От Министерството изразяват намерение строителната площадка да се открие на 26 октомври тази година. Затова оттам молят Общинския съвет на Димитровград да вземе повторно решение най-късно до 25 октомври. 15 медицински сестри започнаха работа в многопрофилната болница в Смолян. Това стана възможно след споразумение, подписано преди години между лечебното заведение и Тракийския университет. Преди 4 години Евелина решава да учи за медицинска сестра по споразумението между Смолянската болница и Тракийският университет. Днес тя е вече част от екипа на вътрешното отделение на болницата. Това си е моята работа, харесвам си я. От малка съм си мечтала да стана сестра и ето в по-късен етап вече се осъществи тази мечта. Отговорността е много голяма, много трябва да се внимава, все пак се работи с човешки живот. Болницата има акредитация за обучение на лекари и медицински специалисти. Още от началото на практиката си новите сестри работят под ръководството на по-опитните си колеги. Това продължава и до днес. Записахме 20 обучаващи се сестри, които вече завършиха. Цялата практика на момичетата премина на територията на МБАЛ. След 2 години семестриално завършени, те имат право и ние получихме право да ги назначим като здравни асистенти. Помагаха по време на COVID-а във всички отделения. Така придобиха опит, търпение, уважение на останалите колеги и вече са редови сестри и ние сме горди с този първи випуск. Имаме още 4 випуска, които в момента се обучават. От болницата се надяват, че с всички медицински сестри, които се обучават, ще успеят да решат проблема с недостига в отделенията. Тези 4 випуска горе-долу значи са към 40 човека, ако всички живи и здрави завършат и имат желание да останат. Ще преодолеем, може би, наполовина да кажем това, което имаме нужда. В Смолянската болница, каквито са и тенденциите в цялата страна, голям процент от работещите медицински сестри са в предпенсионна или пенсионна възраст. Кметът на Хасково Станислав Дечев стана кмет на годината в 2 категории в раздел Голяма община. Градоначалникът на Ивайловград Диана Овчарова също получи отличие. Станислав Дечев е кмет на годината в категориите спорт и младежки дейности и социална политика. Наградите му бяха връчени на официална церемония вчера. Награда имаме всички, награда има град Хасково,
Както е и моята философия, общината трябва да създава и да подобрява условията. Оттам насетне се включват всички треньори, всички учители по физкултура, та дори и всички граждани, които участват в нашите клубове и тренират и играят върху нашите спортни игрища. Така че това е една награда, която е на целия град. Радвам се, че именно в тази категория успяхме да спечелим този приз, защото показва работата на всички ни в сферата на младите хора, в сферата на спорта. Конкурсът «Кмет на годината» се организира от онлайн платформата Кмета.бг за 12-та година. Над 70 000 гласа са определили победителите в тази годишното допитване. Ще продължа да работя точно по този начин, включително и с новия спортен комплекс, който започнахме. И имаме още, мисля, че около 10 на брой бяха спортни игрища, които започват в различните училища. Така че акцента ще продължи в този ми мандат, насочен изцяло към спорта и към младите хора. От друга страна, за социална политика, работата, която вършим, се оценя от хората, тъй като основната философия на общината е да насочена към потребителя. Откриваме услуги и работим в услугите според нуждите на нашите граждани. Другата община от област Хасково, която печели престижно отличие в годишните награди, е Ивайловград. Диана Овчарова е наградена в категория туризъм и култура. Бързам да благодаря на всички онези, които са гласували за кмет на годината в категориите, които пълки във всички категории. Бих се радвал, ако в следващите години успеем да спечелим и в други категории, но все пак първоначално трябва да си ги заслужим. Гости на церемонията бяха вицепрезидентът Илияна Йотова, министърът на регионалното развитие и благоустройството Виолета Коритарова, представители на бизнеса и неправителствени организации. Открих международният конкурс професор Недялка Симеонова в Хасково. Тази година на сцената на театър Иван Димов ще излязат 13 млади цигулари. Награждаването и гала концертът ще са в неделя от 13 часа. Започнаха 49-те музикални дни професор Недялка Симеонова и международния конкурс за цигулари в Хасково. Тази година в надпреварата ще се състезават 13 млади музиканти в 4 възрастови групи. Казват, че музиката без думи успява да разкаже всичко. Затова моля всички участници от тази сцена да разкажат за нашия град. А последствие след приключване на музикалните дни да разказват за нашия град чрез музиката си в всички точки по света. Жури с председател професор Гинка Гичкова, преподавател по цигулка в Националната музикална академия Панчо Владигеров в София, ще оценява участниците в конкурса. Кандидатите са малко, но се надявам, че са добри и са се готвили упорито и отдадено, изкачвайки образно казано едно стъпало по-нагоре в развитието си, подпомагани и съветвани от своите преподаватели. В това благородно състезание участниците имат единствената задача и стремеж да покажат красотата на музиката, която изпълняват. Мисълта за постройка, за тембри, за звукова картина, за емоция е в работния процес. Сега трябва само да представят убедително произведението на автора. Жребият за реда на участие изтегли най-малкият изпълнител, 7-годишната Калина Борисова от Пловдив, след което започна конкурсната част с изпълненията на цигуларите в 3-та и 4-та възрастови групи. Наградният фонд, осигурен от община Хасково, е 8700 лева, разпределени между 4-те възрастови групи. Церемонията по награждаване и гала концертът на лауреатите ще бъдат на 20 октомври от 13 часа в театър Иван Димов. Езиковата гимназия Иван Вазов Смолен посрещна британския посланник Натаниел Копси. Той избра училището, за да представи проект на посолството «Посланник за един ден». Негово превъзходителство Натаниел Копси бе официално посрещнат от директора на езиковата гимназия Надежда Горанова и началника на регионалния инспекторат по образование Никола Запрянов. Заповядайте, традицията при нас да замечете за спинка и смет.
За добре дошли. Това е моя първата българска питка. О, чудесно! Аз удоволствие, че нас гост. За мен е чест и удоволствие да бъда с вас и за нас. Благодаря. Пред учениците британският посланник изрази задоволството, че ще има възможност да упражни българския си език с млади хора. Вие имате отлично ниво на английски, но дарих много време за да учи български език и бих искал само да практикувам малко с вас, ако ми позволите. Имах 9 месеца обучение на български език в Лондон с две отлични български учителки. Посланникът не пропусна да отбележи, че е щастлив от добрите дипломатически отношения между България и Великобритания. България, която е много ценен и важен партньор на Великобритания, и много сме благодарни за нашето сътрудничество в България. Основната цел на визитата бе привличането на възпитаници на гимназията към проекта на посолството «Посланник за един ден». Мислехме в екипа в посолството какво може да направим нещо положително, с което да отбележим Международния ден на жената. Постепенно идеята се оформи да направим конкурс за момичета в тинейджерска възраст между 8 и 12 клас. Като цяло това е конкурс за есе, задаваме въпрос, анонимно кандидатите отговарят на въпроса, който сме задали. Конкурсът се организира за 8-ма поредна година от посолството на Великобритания. Победителите ще имат възможност да участват в работния процес на британския посланник. От началото на инициативата в нея са се включили над 65 ученички. 155 години от създаването си отбеляза основно училище Свети Иван Рилски в Хасково. По повод празника бе организирано пишно тържество с музикални и танцови изпълнения и рецитал в памет на патрона на учебното заведение. Днешният ден в основно училище Свети Иван Рилски бе неучебен. По повод 155 години от създаването си, в двора на учебното заведение бе организиран празник, на който присъстваха всички ученици, преподаватели, родители и гости. Уважаеми учители, ученици, скъпи гости, празничната атмосфера отново озарява нашето училище, защото днес е един много специален и запомнящ се ден, който отдаваме почет на Свети Иван Рилски и отбелязваме своя патронен празник. Историята на училището бе припомнена в кратко слово. Създадено през 1869 година и известно като училището в Трънската махала, квартал Змийни, то бързо се разраства. Любопитен факт е, че отпусната материална помощ за построяването на училището, за което свидетелства писмо, запазено в личния архив на Неофит Рилски, съхраняващо се в музея към Рилския манастир. Директорът допълни, че през годините училището е заело авторитетно място сред другите учебни заведения в областта, предоставящо качествено образование. Днес, 155 години по-късно, съвременните ученици са достойни наследници на заветите на Иван Рилски чудотворец. Вярвам, че и в бъдеще те ще пазят паметта за отминалите времена. Ще съхранят духа на непреходните традиции, дух на знание, творчество и стремеж към върхове. Празничната програма включваше танцови изпълнения на възпитаници на училището. В тържеството имаше и музикална програма. Основно училище Свети Иван Рилски се обучават 936 ученици от 1 до 7 клас. Международен фотосалон Пловдив гостува в арт галерия Кръг в Кърджали. Експозицията е част от програмата, посветена на празника на града. Международната изложба е част от пътуващата експозиция от наградени творби в 11-я международен фотосалон Пловдив. Организатори са кърджалийците Антон и Любка Савови. Тази година те са успели да вземат сребърният медал от Международната федерация на фотографите и това е супер престижно, тъй като сега ще представят България в Индия заради второто място.
В Международния фотофорум участват 350 автори от 37 държави. Те представят общо 5033 фотографии. В галерията в Кърджали са изложени 55 от тях. Те са от разделите природа, черно-бяла, цветна, портрет и фотожурналистика. С високият професионализъм накрая са успели да се класират 1384, от които 284 участника от 34 държави, селектирани с награди. За България 36 участници са успели да вземат 12 медала, от които 5 златни остават в България, 3 сребърни и 4 бронзови. В Кърджали експозицията може да бъде разгледана до 10 ноември. Фотографиите ще обиколят 37 държави, всички те ще бъдат публикувани в специален фотоалбум. Таня Иванова стартира успешно битката на двойки на турнир по бадминтон в Чехия. Хасковлийката играе в тандем с Гергана Павлова. Чешката столица Прага е домакин на международен турнир по бадминтон за мъже и жени. В състезанието участва хасковлийката Таня Иванова. Състезателката на бадминтон клуб Хасково започна с победа участието си в турнира на двойки. Заедно с Гергана Павлова се наложиха с 2 на 0 гейма над Шарлоте Мунтиф и Лине Крюгер. Иванова и Павлова спечелиха отделните части с 21 на 15 и 21 на 4. В следващия кръг двете българки ще играят с полякините Дария Зимнол и Анастасия Хомих. В битката на сингъл състезателката на бадминтон клуб Хасково загуби мача си в квалификациите. Иванова отпадна след поражение от УЕКСУС 21 на 7 и 21 на 11. Така се разделяме. Вие останете с програмата на ITV, следва прогнозата за времето. От екипа ни хубава вечер и приятни почивни дни, дами и господа.